Jagiver! Na strani Balka! Daj! Daj! Pojď! Povedie Dominik Koušov, povediteľ Čeboráto Plesky Sofia. Да излизат към будуставените минути либе, да излизат към един ставенти шишо бърни свъртове панагилище, да се въртят категория 38, Атанасов, Левски, София, Тодоров, Ставен, категория 38, следваща среща Татами 2. Татами 1 имат готовност, стабилизар Стефан Овшун, Георги Грематиков и Лидия София. Победител и шампион категория 55 Гинков.